И хора, сега то малкият, дето се върти, ще бие до спина, оня разкаре там. И давайте! Добре, аз съм Боби. По 10 дуспи ще бие всеки. Ще правим новия канал. Аре бе. Аре стреляй бе. Нещо снимаме на Дуспи. И утре ще ви Не мокнаха те бе. добре. Нюбум. Айде. Едно от 10. Право убито. Сега сме на Дит София. Драгалевци. Политическа мора да се запише да тренира. Килтъж, виж го то. Айде. Бие. Бие. Пропуска. Ще го снима крашките му как бие, виж го без чорап бие. Бум. Три от тривата, губи ги. Да се си говорят. В 2.5 ще го направя да се приближи. Нещо намисля бата да се пусне сега то. Сега това ако не вкара бате, аз да не се кам Сашо Александър. Такова аз си ли е това бе? 4. Но, айде, не вкара. С камерата. Нема вкара нищо. Аре, един. Така. Нема вкара нищо. Бум. Айде. Той толкова кричи на невъзможното цели градата. Ево, шестия. Бум, фърчи топката, бум. И аз вика, топанар. Много. Ти го скачава, бе. Ще наглася топката половин час и жалко, да ще спаси. Днеска снимаме, утре качваме. Да. Още 3. Тия 3 ще ги. Сега тия паши. Стопка да избега. Слабак! Слабак! Браво, Пете! Топката идва. 8! Да, ще вкараш ти. Ще вкара. 8. 9! Там топката идва. Охо. То нема вкара нито един бате. 10 от 10 нема ги вкара бате. Нека се върти като първи пияница. Да направиш пияни дуспи, бе, аре, че ми стана лошо на мен. И хора ще спреме на пауза и после ще го пуснем. И хора, ето второто положение. Сега обратното жъркобие на Боби. И ето пак ще приближиме. Виждам толкова да бум. И първия гол, първо едно от 10. Тук тревата изкуствена. Къде бе? Баси. Това направо дупчи. Баси головете. Го бие. Въртава си? Не. Още 5 ще успи. Още един гол. Той го е страх от топката. Няма повторки.
Котко. И пизи. Още две. Да. Аре, бива. 1, 2, 3. Гол. Той ще ги бие 10-10. Абе, Жорко, ти ще ги биеш 10 от 10. Не пропусна. Да, бе. Баси го, брат. Няма. Чакай! Там е топката. Нещо там в ъгъла. Нещо в ъгъла. Аре, не биеш това. Аз го фана. Давай. И това Последната доспа. Ние пропусна. Ето там топката. свърши го. 7 от 10. И 7 от 10 хора. Това беше този клип тук с Жорко. Ето ето топката. мен. Ето го пак. И чао.